Здравейте, пичове, аз съм Геймър Стоян и днес ще ви кажа една важна информация за Евгений Димитров. Той е мой приятел и когато направя 20 абоната, 20 абоната, да набрегвам 20 абоната, ще направя клипче с него. Заклевам се. Що направя 20 абоната? Ще направя специално клипче само с нея. Може сам при 20 абоната, хора. При 20 абоната. Чакам. Когато искате да направя или става някой друг, за вас може би, само трябва да живете в Раднило. Това съм в Раднило, но не ми се аз не мога да пътувам в други градове. Просто е така, защото мога. Или искам. Аз искам, а не мога да се запозная с вас. И затова искам да кажа, хора, ако направим 20 абоната, ще направя специално интервю с Евгений Димитров. Това е каналът му. Знам, че той ми гледа клиповете. И това ще.